Гърция, там ще отидем сега, заради един случай с българин, който е арестуван в петък вечерта, защото свалил гръцкото знаме в кавал, опитал се и да сложи българския флаг. Когато е задържан, е оказал съпротива. Видях в медии, че е крещял «Това е България». Отведен е в крайна сметка в съда. Повдигнато му обвинение за обида на националните символи, после е освободен. Обаче след това не е спазил отново закона и решението на прокуратурата, а то е било да не напуска страната и е тръгнал да се прибира в България. После в цялата история се стига включително и до полицейско преследване. Тръгнал е между другото с кола с свалени номера. В драма се опитват полицаите да го спрат. Той не се подчинява, продължава нататък. В крайна сметка какво се случва с него? Задържан ли е отново? В България ли е? В Гърция ли е? Ще бъде ли върнат или вече е върнат на гръцките власти? И техните закони какво казват за провинения като това? Знаем, че гърците имат особено така непресторено емоционално отношение към националните си символи. Там на всеки балкон буквално можеш да видиш гръцко знаме. Бойка Атанасова, нашия кореспондент в Гърция, включваме сега с продължението по тази история. Здравей! Здравейте! Към момента въпросното лице, за голямо съжаление на гърците, се намира в България, тъй като, както и ти обяви, той е напуснал границата незаконно. Хронологията е следната. След като бива задържан на пристанището в Кавала, където от бреговата охрана е забелязано, че се сменя флага, задържан е, срещу него е повдигнато обвинение за нарушаване на националните символи и за своеволието, което е проявил. Задържан е в Кавала, повдигнати са от прокуратурата обвинения срещу него. Плени са му номерата от колата, но е пуснат с забрана да напуска страната. След излизането от полицейски участък обаче, той се качва на автомобила си и тръгва към границата Илинден-Ексуки, където всъщност преминава през няколко 2-3 полицейски блока, които успешно успява да премине. Стига до гръцка граница, преминава с много висока скорост границата, като чупи бариерата, и стига на българска граница, където е задържан вече, но нашите полицаи нямат възможност и основа, на която да бъде той задържан. Конфискуват автомобила, но него го освобождават и в момента лицето се намира в България. И какво и го търсят, за да го върнат в Гърция, където да бъде съден, предполагам, вече и по нови обвинения. Не само това за знамето и за обида на национален символ, но и за всичко, което е последвало. Така ли е? Точно така, задвижена е процедура по екстрадиция на лицето, поискана от българските власти, но тази процедура ще отнеме някъде в рамките на 2-3 месеца, за да може да бъде върнат той на гръцките власти. Сега, независимо, че той отсъства. Да, знаем ли кой е той? Да. Знаем ли кой е той? Видях в медии се твърди, че той е имал и предишни такива провинения. Знаем ли кой е? Знаем ли, членува ли в някакви, знам ли, националистически организации? Изобщо какво се знае за този човек? Да, знаем е кой е. Да, той е обявил сам, че членува в такава организация, която се бори за правата на Беломорието и че е обявил крещейки, както вече всички знаем, че там е българска територия. Но това са само негови твърдения, доколко е вярно, разследва се от властите. Какво наказание може да получи той по гръцките закони за свалянето на знамето и какво от тук нататък всичко, което е добавил в рамките на няколко часа, за да си утежни положението всъщност? Със сигурност той ще получи ефективна присъда. Днес ще бъдат повдигнати нови обвинения срещу него, независимо, че той отсъства от държавата, което ощетява още повече неговото положение. Но със сигурност ще има ефективна присъда. Не мога да кажа какъв е срока на нея, защото не знам какво ще бъдат днес повдигнатите обвинения срещу него. Това, което искам да допълня, че още миналия ден, вечерта късно, българското посолство реагира автоматично и излезе с позиция, която беше разпространена от всички големи гръцки медии, както и информационната агенция на Гърция, че се разграничава от постъпката на това лице, осъжда я и обявява за незаконна и достойна за съжаление.
Да, благодаря на Бойка Атанасова с подробности по този случай, който направи впечатление, далеч не само у нас, защото и в гръцките медии това е много така обширно разказан случай. Благодаря на Бойка, сега реклама.